Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 13 януари понеделник в началото на емисията Поглед към по-важното от деня. Накратко, останете с нас. За почистването на нерегламентирани сметища в Петричко общината харчи годишно около 30 000 лева. 55-годишна жена от град Сандански загина при пожар. За 20 януари е насрочено публичното обсъждане на проекта за бюджет на община Петрич за 2020 година. Започна онлайн гласуването за спортист, треньор и отбор на 2019 година в Петрич. С добър имидж и работеща институция Народно читалище Отец Паисий, град Сандански, по думите на новоизбраният председател Гинка Дзимбове. Годишно отчетно събрание проведе през почивните дни клуба по пешеходен туризъм към туристическо дружество Калабак Петрич. За почистването на нерегламентирани сметища ежегодно общината харчи от бюджета приблизително 30 000 лева. Тема с сериозен обществен отзвук са именно нерегламентираните сметища. Най-голямото такова се намира в близост до гробищният парк на Петрич. То се почиства два пъти през годината, след което обаче замърсяването продължава с устремни темпове заради чувството за безнаказаност. Още по темата в следващият репортаж. Всяка година община Петрич е изправена пред проблемите, предизвикани от замърсяването на района източно от гробищният парк. Разходват се средства за почистването на тонове отпадъци, които недобросъвестни изхвърлят вече по традиция на този терен. Миналата година може да кажем, че направихме две акции за почистване на този район. Като за годината сме изразходвали около 30 000 лева за почистване на регламентирани сметища, което наистина излиза от джоба на всички нас, които плащаме такса битови отпадъци. В района на гробищния парк два пъти сме почиствали. Веднъж през месец април, когато се извозиха около 50, малко над 50 тона отпадъци. И след това в кампанията, която се проведе да изчистим България, през месец септември, на 14 септември, тогава се изводиха общо, ще кажа, за цялата община, около 170 тона отпадъци, което не е никак малко. От излезли от употреба стари дивани и дюшеци до животински остатъци могат да се видят на това нерегламентирано сметище край града. Практиката е да се заплащат минимални средства на ромите, които с каруци извозват отпадъците и ги изхвърлят в този периметър. Отделно от това обаче и частни фирми изхвърлят строителни отпадъци в района, за да спестят от транспорт и такса за депониране. Мога да кажа, че общинската охрана е почти на разположение 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. По сигнали на граждани се правят проверки, съответно се съставят и актове. Миналата седмица, беше хваната една от строителните фирми в общината, която по същия начин строителни отпадъци депонира в този район. Не точно до гробищния парк, ми северно от него, което, нали, не е приемливо, да, при положение, че ние после ги наемаме същите фирми да извозват тези отпадъци и става едно двойно плащане, тройно и така нататък, защото тези отпадъци един път ние трябва да ги съберем и да ги извозим до депо и в следващия момент ние трябва да платим за тях отчисления по реда на Закона за управление на отпадъците. Санкциите, които се предвиждат по наредбата за управление на отпадъците, са за физически лица от 300 до 1000 лева, за юридически от 1400 до 5000 лева. Трудно е обаче залавянето на тези, които изхвърлят безразборно отпадъци, строителни, производствени, неопасни и битови, защото това се случва основно през нощта. Преди великденските празници, за пореден път общината ще почисти района до гробищният парк на Петрич. 55-годишна жена от град Сандански загина при пожар в дома си вчера. Сигналът за това в районната служба пожарна безопасност и защита на населението е постъпил малко след 16 часа. На място се отзовават веднага екипи на Санданската пожарна служба. За съжаление, жената е загинала. По информация на областна дирекция на МВР, причината за пожара е неправилно боравене с печка на твърдо гориво. Подробности от Анита Георгиева.
55-годишната Галя Янева е жената загинала при пожар в Сандански, възникнал вчера след обяд. Инцидентът е станал около 16 часа по информация на МВР Благоевград. По това време е получен и сигнала за пожар в къщата в курортната община. Първоначалната версия за инцидента е небрежно бораване с печка на твърдо гориво. Огнената стихия е погасена от екип на районна служба пожарна безопасност и защита на населението град Сандански. По информация от наши източници, загиналата жена Галя е живяла сама. Имала е син, който я е посещавал, но не живеели заедно. Къщата на жената се намира извън регулацията на града, непосредствено до нея се намира и нерегламентирано сметище. Това видяхме днес на място. Разследването по случая продължава. За 20 януари от 10 часа в заседателната зала на община Петрич е насрочено публичното обсъждане на проекта за бюджет за 2020 година. Видно от проекторамката, преходният остатък от 2019 година за държавни дейности е малко над 2 милиона и 600 хиляди лева, а за местни дейности малко над 3 милиона лева. През тази година бюджетът на община Петрич възлиза на 45 581 930 лева. През 2019 година рамката беше малко над 40 милиона лева. От тях целевата субсидия от държавният бюджет е в размер на 24 976 504 лева и 3 298 600 лева за местни дейности. От предоставения за публично обсъждане бюджет е видно, че е заложено постъпването на малко над 5 милиона и 400 хиляди лева в общинската хазна от имуществени и други местни данъци през 2020 година. За капиталовите разходи парите от държавата са в размер на 1 791 700 лева. В направление представителни разходи са заложени на първо четене 27 000 лева. През 2020 година се предвижда за отпускането на помощи на нуждаещи се граждани по решение на Общинския съвет да се заделят 100 000 лева. Предстои бюджетът да влезе за обсъждане във всички постоянни комисии към Общинския съвет, след което да бъде прият или не на редовно заседание. Общинското ръководство кани всички жители и заинтересовани лица, ръководители на звена от бюджетната сфера, ръководители на фирми, неправителствени организации, общински съветници, кметове и кметски наместници да вземат участие в обсъждането на проекта за бюджет за 2020 година и да направят своите препоръки и предложения за формирането и изразходването на бюджетните средства. Обсъждането ще бъде на 20 януари от 10 часа в залата на общината. Продължават благотворителните инициативи на петричани в помощ на Коцето, който страда от тежко онкологично заболяване. Новата такава инициатива «Избираш заглави от книга и даряваш средства за живота на Коцето». Кампанията ще продължи, като ще бъдат добавени нови и нови книги. Синът и снахата на Румен Панделиев от Петрич имат заведение в центъра на града. Преди ден се ражда идеята, че с благотворителна продажба на книги могат да се включат в кампанията за набирането на средства за лечението на Коцето. Така подреждат популярни заглавия на български и чужди автори пред заведението, а всеки пожелал да помогне, избира своята книга и дарява сума за нея. Който желае, знае каквато цена желае, остава своята лепта и това има кутийка за дарение? Да, има кутийка. Книгите са без цена, кой каквото си избере и колкото желая да отдаде. От днес започва тази инициатива? Не, тя е от събота. От събота? От събота. Какъв интерес отчитате? Хората идват ли да помогат? Идват, не много, но всъщност аз съм президент тук. Да. Над вечер не мога да кажа. Какви заглавия избират, като идват да дарят? Най-различни. Вкусови различни? Вкусови различни. Тук съм скрил Ремарк, защото голем интерес към него. Не, къде беше Ремарк? Търсене. Трябва ли да помагаме, когато нашите граждани ни има нужда? Разбира се. Какво ще призовете петричанието? Вашето семейство застава в основата на една такава инициатива. Оня ден едно 15-годишно момче дари пари. Ние просто искаме да помогнем. Събраните от кампанията с книги средства ще бъдат преведени за лечението на Коцето. Това е поредната благотворителна инициатива, която обединява петричани. Апелът за помощ тръгна основно в социалните медии. Днес започна онлайн гласуването за спортист, отбор и треньор на 2019 година в община Петрич. Направени са общо 105 номинации. Всеки, който има предпочитания, може да даде гласа си до полунощ на 15 януари на сайта visitpetrich.com.
Изключителна активност при номинациите тази година отчита община Петрич. В категория спортист на годината мъже и жени са предложени 23 спортисти, докато през 2018 година номинираните са били 15. В категория юноши и девойки за спортист на годината изборът ще бъде между 28 състезатели срещу 15 за 2018 година. При децата има направени 33 номинации при 14 за 2018. Предложените имена в категория треньор на годината са 9, а в категория отбор на годината има 12 номинации, с 2 повече от предходната година. Предложения можеха да се правят до 10 януари от спортни клубове, журналисти, общественици и спортни деятели, като се открояват постиженията на номинираните в зонални, национални, международни и други състезания и турнири. Тържествената церемония спортист на годината в община Петрич е насрочена за 17 януари. С добър имидж и работеща институция е Народно читалище Отец Паисий 1919 в град Сандански. Това е мнението, което изрази новоизбраният председател госпожа Гинка Дзимпова. Тя е категорична, че ще продължи да надгражда в тази посока. Припомняме, че досегашен председател на културната институция в Сандански бе новоизбраният кмет на общината Атанас Стоянов. Официално от 20 декември 2019 година Народно читалище Отец Паисий 1919 е с нов председател. Това е учителката по български език и литература в Земеделска професионална гимназия Климент Емирязев, град Сандански, Гинка Дзимбова. Тя бе избрана на събрание на читалищното настоятелство с пълно мнозинство. За бъдещата си дейност като председател на читалището пред нашата камера днес говори новоизбрания председател Гинка Дзимбова. Каква е вашата визия за следващите 3 години, тъй като мандата е 3 години? Как искате да доразвиете и да продължавате да развивате доста добре, предполагам, защото в град Сандански читалищната дейност е доста развита? Именно ключовата дума е да доразвиваме, защото предходният председател, господин Атанас Стоянов, много добре се справяше и постави читалището на едно изключително ниво. Нямам идея дали зрителите ви са запознати, но нашата 100 годишна мина предходната година и беше изключително широко развита читалищната ни дейност. Завършихме с един грандиозен спектакъл, има различни школи и просто това, което сега трябва аз да се стремя, е да поддържам тази дейност и там, където мога да подпомогна, да направя, да дообогатя или спрямо желанието на гражданите, ако някой иска още допълнителна школа или си представя още някаква читалищна дейност, да подпомогна с каквото мога и да осъществим такава. Това е единственото, което сега смятам, че трябва да направя, да задържа нивото и по-нататък да дообогатим. Читалището също така се включва в доста и благотворителни инициативи. Каква е вашата визия по този въпрос? Ще продължим да го правим. Сега на община Сандански, заедно с читалището, има поредна инициатива на 5 февруари в помощ на Николо и за събиране на необходимите средства. Винаги, когато можем, се включваме с концерти, така че ще продължим да го правим това. Припомняме ви, че предходният председател на читалището в град Сандански бе сегашният кмет на община Сандански Атанас Стоянов. Той изпълняваше длъжността 4 мандата от 2008 година до месец ноември, когато подаде оставка поради несъвместимост да изпълнява двете длъжности като председател на читалището и кмет на общината. Годишно отчетно събрание проведе през почивните дни клубът по пешеходен туризъм към туристическо дружество Калабак, град Петрич. Отчетени са редица инициативи, в основата на които през годината стои именно клубът по пешеходен туризъм, което дава пълното основание да се обобщи, че е изпратена една силна като мероприятие година. Това потвърди в интервю за телевизия Запад председателя на туристическо дружество Калабак Елена Милушева. Отчетни събрания през януари провеждат винаги туристите ветерани, съвместно с хор Иван Апостолов и клуба по пешеходен туризъм към туристическо дружество Калабак. Те предхождат цялостният отчет на дружеството, който се прави през месец февруари, уточни председателят Елена Милушева. В отчета за 2019 година на клуба по пешеходен туризъм са посочени всички дейности, свързани с предприетият ремонт на старата хижа Беласица и успешният му развой до сега. Приета, разбира се, и новият годишен план. В него са включени нови национални походи, които са заложени и в националният календар на Българския туристически съюз.
Едното мероприятие е международна среща на връх Кадиеца. Това е Влахина планина. Среща се прави там всяка година между македонци и българи. Като миналата година поставиха задача нашето дружество от страна на България да бъде организатор. Това е една чест за нас. И аз го приех на драго сърце. Другото мероприятие, което е също международно и дори с голяма нотка историческа, с историческа цел, това е мероприятие, което е под съвместно с историческия музей под инициативата на неговия председател Сотир. Значи то се казва Старите столици на Самуил. Ще направим едно такова международно мероприятие или отиване от тук през Гърция, Преспа. Тя е била столица на цар Самуил, оттам през Охрид и обратно в Петрич. Значи това е мероприятие съвместно с историческия музей и още едно. Другото мероприятие, пак по техна инициатива, е желязната завеса на България. Значи това са трите гранични застави по билото на Беласица. От Паприница, през връх Конгур, застава Конгур или хижа Конгур, Радомир най-високия връх, след това Лопово, като на всяко едно место ще има организирани бивши военни, които са работили по тези места. Среща с тях. Да, точно така, среща с тях. Едно друго мероприятие, което пък отпадна от календара на БТС, това е по стъпките на Самуиловите войни, тъй като това е план на Български туристически съюз. А инициативата е на Млад планинар, те не са членове на БТС и оттам отпада мероприятието, защото де-факто не може на други организации да се включват мероприятия в националния план. Новоизбран на проведеното събрание е и председателят на Клуба на туристите-ветерани. Това е госпожа Лидия Ангова, както и на туристически хор Иван Апостолов, който ще оглавява госпожа Траянка Янкулова. С тях ще имаме удоволствието да ви срещнем в утрешната емисия новини. На финала на обзорът ни за дани остана да чуете и прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната до края на работната седмица. Във вторник през деня над северозападната половина на страната ще бъде слънчево, а повече облаци ще има над югоизточните райони. Максималните температури ще бъдат от 4 до 9 градуса. Слънчево и по-топло от обичайното ще бъде в планините, докато в ниските части с утринни мъгли ще остава по-студено. В сряда ще се появи слаб източен вятър. Сутрин в низините котловините ще има ниски облаци и мъгли, които ще се задържат до около обяд. Минималните температури ще бъдат около и малко под нулата, а дневните по полупланинските и хълмисти места от 4 до 9-10 градуса. В четвъртък в източните райони ще духа слаб вятър от северо-исток, който ще се усили и ще се ориентира. Почти без валежи. На места в низините е възможен слаб рамеж от ниските облаци. В петък ще бъде по-често облачно, минималните температури ще останат без промяна. Малко над обичайните за сезона, до 2-3 градуса под и около нулата, а дневните слабо ще се понижат и ще бъдат между 3 и 8 градуса. Така в събития видяхме 13-я ден на месец януари. Екипът ни ви пожелава успешна работна седмица и спокойна вечер с програмата на телевизия Запад.